Ден преди елиминациите, мъжете споделят кои от двете момичета ще предпочитат да остане в къщата. Бих искал да остане Зара, може би, защото така... Нещо не знам, че искам да остане. Но тогава ще остане и... И искам тя се остане. Причината е просто има да се... Идете се такава забавни и задете се. Може си прави се разбирам. Медицинско зара да остане, аз не знам. Може би така, защото съм се настроил и да... За да мога да си го обясня. Просто приема факта, че така ще остане. Не, без тени. Значи има нещо против земята. Не, малко. Вече не мога да правя начин на мен, но изцяло от тактична гледна точка, предпочитам да остане Зузо. Ами, значи, съществува така около, да кажем, 90% вероятност след седмица, да бъде един от номинираните и... Може да прав си. ...номиниран с Зидо, не с... Е, това нещо го искам. Ами, всичко, това момиче са човека, двама, които е номиниран. Значи, вероятността да е от номинираните, мина... Нямам тук глупотните ми хора. А пък да говорим, че според мен е вероятността да бъдат 3 или 4 номинирани, това е по-голямо. Така че... Много бързо съм си движила за нещата. Това е по принцип така оттам, като кой е тук не знам, да не са номинирани. Просто занимава повече общ език с хората, които останат на тази единствената причина, поради която смятам, че тя лично е за мен, не е по-добре да е да остане също. Чухте тактика Джани, тактика Доки, чухте към Нездравко, който е висок някъде към 1,60 на сте, иска много да е 1,80. Всеки от тях даде предложение, кой от двете дами, Зара и Зузо, да оставите в къщата. Може да ги послушате, а може би и да ги изнавате. Гласувайте, моля ви, по съвест. Знаете, че една от двете дами има реалния шанс, да се разгледаната награда, да грабне 200 000 лева. Резултатът от гласуването до този момент изглеждат така. Срещу един от номинираните са гласували 57%, срещу другия 43%. След рекламите по новата телевизия ще получи отново резултатите от бота. Останете с нас и тогава.